матч. Двата отбора почнаха загуба в първия кръг. Нормално и двата отбора търсят победата. Тежко време и за двата отбора, нервно. В крайна сметка, но... Затова ли не се получи хубаво, нямаше? Еми, опитваме се, но толкова сме нервни, не се получават по някои нещата. Има много мачове, така че предстои, надявам се, по-добри мачове и победи най-лошо. Ти какво си обясняваш този лош старт на отбора? Ми не знам на какво. Говори достатъчно, че отборите явно са респектирани, защото и в Бургас се затвориха, бяха домакини, се затвориха. Тук също отборите играят на контратака срещу нас, което говори, че са респектирани от нашия отбор, обаче ние трябва да побеждаваме, за всичко да е наред и да няма напрежение.